До 31 юли ще бъде изготвено и подписано споразумение за единно явяване на петте партии, съставящи реформаторския блок. Това заявиха Димитър Танев и Димитър Делчев от движение България на гражданите. На проведено национално партийно заседание през уикенда представителите на движение България на гражданите са настояли за надграждане на коалиционния формат на реформаторския блок при явяване на предстоящите местни избори. Движение България на гражданите първо постави въпроса за единната регистрация и за единството на реформаторския блок на следващите местни избори. Имахме заседание на Националния съвет в Добрич този уикенд, както господин Танев обяви, и на това заседание областните координатори, които са представители на местните структури, включително имаше и представители на Стара Загора, ни възложиха да сключим коалиционно споразумение до 31 юли. Като те ни поставиха този срок като краен и казаха, че за тях това е разумното време, в което ние да стигнем до единна регистрация, за да могат те да направят плановете си за местните избори и да могат да се подготвят добре за тях. В рамките на няколко седмици структурите на реформаторския блок в Стара Загора са провели своеобразен местен референдум. Над 1000 старозагорци са посочили основните и най-съществени теми, които неминуемо вълнуват обществеността в града под Липите. Предстои обработване на резултатите и на базата на това ще сформираме предизборната си стратегия, коментира депутатът от Старозагорски регион Димитър Танев.